И хора, аз съм Мета и ние сме в Sofia Craft. Реши да направя една томбола, която ще на maybe 80 сабскрайбера. Не, на 90 сабскрайбера ще на томболата и за да се запишете трябва да лайкнете клипа. Кои ще лайквайте, не? Трябва да се съмните, че не е задължително да лайкнете. Трябва да се съмните, да ако искате някой да споделите клипа, естествено, за да може повече хора да го видят и така. Томбот се състои от това. Значи, ето тук легендарки, които са 38, печели първият победител. Всъщност не 38 чайте малко. Искам да направя нещо. Значи само 7. Значи първо победител печели 23 лега. И нека тук съм взел един лег. Хубаво. 23 лега и взима ето това. Тези всички легове тук отстрани са за него и ето тази броня. От различни китове съм направил, защото нямам баш един цял кит. Всички тези легове тук. Ето това тук. Това така. Ето различие на негово. Хората имаше има 3 победителя всъщност. Втора победител ще спечели с този айтъм. Тези айтъм ми. Проче четворки, 7 лега и 1 Sharp 4 Fire Damage. И третия същата работа, Sharp 4 Fire Damage и 12 годинки, също и втория 12 годинки. За да се запишете къде какво трябва да правите, записите скайпът ви. Да се абонирате задължително, като казах, за да лайкнете задължително клипът. И така, сега се запишете, аз бях Мета и чао.